Представяме на вашето внимание принтер Brother HL5380DN. Това е топ клас принтер на Brother, предназначен за много високи натоварвания, бърза скорост, двустранен печат и мрежа. Може да се включи едновременно към много компютри и да печата двустранно. Консумативите, с които работи принтера, са следните: барабанен модул за 25 000 копия и тонер касетка за 8000 копия. Монтират се по този начин в принтера. Принтера притежава тава с капацитет 250 листа. Също така е снабден с дисплей, който показва различните режими на принтера. В момента показва, че е в спящ мод. Принтер е с много бърз печат, 35 страници в минута. Както казах вече, може да печата и двустранно. Сега ще изпечатаме тестови страници, за да видите както печата. Принтер е подобрен вариант на 5250, защото е много по-тих и по-надежден. Както виждате отново, отпечатаните страници са в перфектно състояние. Този принтер е страхотен за офиса или за домашна употреба.